изключително много. Сте живи и здрави. Евалата. Веднага ви казвам на здраве. Курс за БФС. Точно така, курс за БФС на духът. Атакава. Всеки един от вас да си пожелае по едно нещо, за което да покаже кур и да си гледа и да слуша следващата песен. Дами и господа, следващата песен не е ваш, но има също подобен тип извръщения. Изменения на мозъчната ферментация.